Вресь. Вресь. Вресь бе. Вресь я. Да, изкочи се върна пак. Изкочи се върна пак. Броите? Да. Чакай. Кой как те беше? Ето. Чакай, дай. Лай там. Стъпи. Не си, бе? Не си? Не те бройнал? Излезе и се върна копеле. Чувстваш ли, може да се кончи? Не, аз тук на него никога не съм чукал нещо. Чакай.